Здравейте хора, и в този клип ще ви покажа моята награда, която спечелих от турнира, който не беше днес, беше вчера. Сега просто не намерих време да кача клип, сега ще кача. Та, бездър се извинявам за звуците преди камера, както и не... Нито една карта от този дек, който ми дадоха от турнира като награда. Няма нито една оригинална карта, защото никой не купи сега оригинални карти. Тези карти просто съм ги разменил, защото ми се струваха хубави. И никоя карта не е излисна, дори да е фейк тази. Та, нека започваме с картите. Знаете, че съм видял какви карти има. Паднаха ми се доста карти. Хубави за фар дек. Така. Първата карта е Метър Кръж. Екипираща карта. Сега тук ми се паднаха доста хейзи флейм неща. Като я бъде доста дори, но което е много хубаво. Защото преди време има хейзи флеймник. Така. Хейзи флейм хидро. Стардъстриан. Хейзи флейм каребрас. Хейзи флейм мантикор. Хейзи флейм перитон. Хейзи флейм хипогрис. Хейзи флейм сфинкс. Още един каребрас. Още два грифса. Един за събанища и още един грифи. Следващите карти са Space Gift, някакво синхро от 4-ти ниво, Драгуните Банджаяна, Evil Hero, Драгуните и последната карта е Earthbound God You. Да, мисля, че това беше от клипа. Да ви хареса, знам много кратък клип беше. Затова, за да започна съм през клипа, ще ви покажа апгрейдната част. С моят дек, който съм сложил някои карти от наградата. Сложим с някои карти от наградата. Така. Първата карта е Премчер Бурил, който не знам защо е тук, ще да е другия дек. Така, започваме с виждате Gator Beast, Gator Beast, Esedari, номер C105, номер 105, Scrap Dragon, Починки Аматерасо, Починки, Scrap, още един Scrap Dragon, още един Гизарос, още един Храклинос, един номер 106, един Hazy Flame, един Кибер Dragon, още един Храклинос, един Geodias Shotunen Gifting, още един Esedari, един Atmospheric Dragon, един Dark Potop и два Fablet Regno. Това е екстра дека. Сега нека минем към нормалните чудовища и капани магии. Дека, знаете, че просто сега си бях дуелирал с него няколко пъти. Играх срещу Милена Джегива, играх срещу един други фенове и малко разбъркна дека. Gator Beast Gyros, Gator Beast Samobreaker, Gator Beast Octavius, един Byzantine Bird, Shadow Lizard, Scrap Ozone, Shape Sister, Gator Beast Alexander, Compulsory, Shadow Zephranaga, Resentful Complaints, страхотна карта, ако опонентът ви иска да ги напара директно. Gator Beast Chariot, за да може да чупите магии и капани. Battle Skill също много добра карта. Divine Warning, естествено. Foreman Tom, Scrap Shark, Battling Boxer, Effect Bound, Lawbringer, Stavas the Mega Monarch. Той не се връзва много добре с дека ми, но просто му защото ефектът му, ако го прочетете, е наистина много силен. Следващата е Deadly Shield, Gator Beast Локлари,
The Strongest Shield, Battling Boxer, Big Bandage, Scrap Soldier, Battle Beast McKinney, Paraffin Power General, Austin Blizzards, Battle Beast Attachment Shield, Xyz Shift, Cybernetic Fusion Support, Sneaking Cave, Dark Hole, Foribon Tom, Rank Up Magic, Barion's Force, Damage Jet, Jackpot Serum, Xyz Universe, Xyz Block, Xyz Revenge, Battle Beast Quest, Battle Beast Spartacus, AK Keybreak, Scrap Golem, Whole Army no meio, Austin Damage Jet, Jolt Counter, Scrap Chimera, Втора, Scrap Beast, Paraffin Power Casting, Battling Boxer, Big Bandage, Xyz Gift, опак стана цяла планина. Сега Scrap Soldier, Austin Beast Shield, Number Overlay Boost, Austin Scrap Golem, още една Shark, един Topos, един Super Heavy Samurai Ghost, един Scrap Breaker, Entertainment Tip Dot. Тези карти имат доста имена, има Turntot, Fliptot, въобще доста имена има. С това не знам дали е фейк, защото има сребърен печат и няма First Edition и се чудя дали името и не е друго. Затова пишете в коментарите дали името и е така. Следващ, Water Beast, Augusta, Rank Up Evolution Force, още ни Quest, Best Boxer, Purge Ray, един Darius, Xyz Revenge of Fall, Power Giant, Cylindric, Chao Chan Chan и Water Beast. Така. Това беше от клипа. Много ви харесал. Ако ви харесал, не забравяйте за едно палче нагоре. Довиждане, ще си видим в следващия клип и чао!